дано пък да попадна на някой политик. Ако си спомняте, уважаеми приятели и скъпи зрители, тук някъде на това място, преди време, преди предавания, попаднах не на кой да е, а на заместник омбудсмана. Ти да не работиш в съдебната палата, бе, жена. Аз работя като заместник омбудсман на Република България. Вау! Кого съм спрел, уважаеми приятели и скъпи зрители? Много ми е драго. Сега пък си имаме ново правителство, за което ви честитя. Да видяхте какво се случи в първата част на майското издание на Кокориго. Нека да видим сега какво ще се случи в неговата. Добър ден. Добър ден. Как сте? Добре, благодаря. Много добре изглеждате. Благодаря. Вкусен ли е сладоледо? Да, добре. Май месец сладолед. В крайно време. А името? Кристина. Кристина. Да. Може ли на ти? Да. Криси, аз съм Коко. Добре. А ти си в шоуто Кокориго. Добре. И сега ще изкокоригаме ни въпросчето. Добре. А ти може да си капаш сладоледа? Добре. Ако не е цигара. Ако смяташ, че е хубаво да ядеш в кадър все пак. Окей. В крак с модата, в облеклото или в крак с технологиите, душичка? По-скоро с модата. С модата? Да. Оти. От какво? Оти, демек защо? Защото съм си шоп за това. Мисля, че в днешно време всички сме в крак с технологиите горе-долу, но ако искате нещо по-специфично и по-професионално, не бих казала, че съм в тази сфера. По-скоро, все пак съм момиче, така че модата винаги е актуална тема. Ти си момиче. Да. А днеска никога не можеш да бъдеш сигурен. За мен може да сте. Добре. На ти казахме, ще си говорим. Да. И така, кое е първото, Криси, което те привлича в противоположния пол? На първи взгляд, както казват американците. Несъмнено, първо виждаме външния вид. От външния вид на мен ми харесват мъже с брада и така с повече коса. Нали? Като нашия оператор, такъв, с брада. С повече коса. С повече коса от него, нали? Като мен. Примерно. Добре, окей. Сега, на 24 май, Да. този прекрасен месец, в който сме в момента, е ден на Свети Кирил и Методий. и на славянската Азбука. писменост. Писменост, да. Добре, в ред на мисли в този род, колко са буквите в българската азбука? 30. Браво! Браво, Криси! Ти си една от малкото българки, които знаят колко букви Така има ли? в българската азбука. Здравейте! Здравейте. Моля ви се, вие понеже сте от мъжки пол, а до сега само жени тук ми се влизаха в микрофонно. Дали изкокоригам нещо, вие сте в шоуто Кокориго, аз съм Коко. Здравейте, приятно е. Вашето име? Кристиян съм аз. Може ли на ти? Да? Криси. Да. Крис, добре. Крис, как ти викат? Крис. Криско, Крис, как? Кажи бе! Крис ми викат. Криси. Да. Криси, кокоригам първи от вас двата. В крак с модата в облеклото или в крак с технологиите се чувстваш ти? Или искаш да бъдеш? В и двете се чувствам. Ема не, едното са, трябва ми кажеш едното. Аз съм гадничев. Технологиите, че днеска съм едноцветен. Днес си много готин, виж какво. Супер си. Да, Технологиите. Технологиите, да кажем. Технологиите. Да. Втори въпрос, кокоригам. Кое е първото нещо, което те привлича в противоположния пол, като го видиш така? На пръв поглед. Да. Виждаш Цензура има ли? Кое? Цензура има ли? Ние мога да слагаме пегел, така че знаеш кой е пегел. Пип, да кажеш нещо гадно. Гърдите. Гърдите? Да. Гърдите? Да. Първото? Да. Я опиши ги така като лисичи муцунки или да бъдат или като по-балонни така. Като лисичи муцунки за чиготия. Да. Имаме еднакъв вкус с Крис. Добре. 24 май е ден на Будителите. будителите, славянската. Култура и писменост. Точно така. В този ред на мисли, колко са буквите в нашата азбука? 30. Браво. Пак ще ти кажа браво. Добре. Един от малкото българи, които казват, че са 30. Все 31, 32, 33, па беха повече, па станаха по-малко. Здравейте, уважаема девойки. Аз съм Коко, вие сте в шоуто Кокориго, така че не ми отказвайте. Имате прекрасна усмивка. Благодаря. Може да се обърнете към камерата и да кажете вашето име. Виктория се казва. Вики ли ти казвате? Да. Може ли на ти? Може да. Добре, Вики, значи не се занимавам с политика. Не е защото не съм възпитана, а просто защото много ми пече слънцето. Мога ли да го кажа на зрителите? Уважаеми зрители, Вики е с очила не защото каза, че не е възпитана, а просто защото и блести слънцето. Така ли е? Да. Добре. Вики, и така, кокоригам първи въпрос, тъй като си в Кокориго, нали? А после ще има и подаръци. Приемаш ли подаръци? Приемам. Супер. В крак с модата или в крак с технологиите се чувстваш?
В крак с модата повече. Макар, Модата в техническо отношение или? Модата в модерно отношение. Модерно отношение. Техническо не ги разбирам много. Ами да. Стига да. сега. Добре, готино е сега какво. Добре, втори въпрос коригам. Кое е първото, което те привлича в противоположният пол? Та-да-да-дам-да-да. Може би речника, който Речника. използват. Да използват богат речник, да знаят как да изразяват това, което искат да кажат. А не да има и така нататък. За какво стана въпрос? Къде да отидем на Перник или на Варна? На Варна. Добре, окей, това е много готино. Това ми прави много добро впечатление. Благодаря. Така, Викинка. 24 май. Така. Все пак си е ден на славянската писменост, доколкото Да. съм осведомен. В този ред на мисли, колко са буквите в българската азбука? 31. Айде бе! Колко са? Моля, Колко са? я кажи. 30. Боже. Последно. А, Б, В, Г, Д, Е, Ж, З, И, кратко К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Щ, Р, голям, Р, малък, Ю, Я, 31. Сигурно ли си? Не. Добре. Така като ме питаш. Оператора Миро да го попитаме, той с палец ще каже 31 или 30 са. Добре, и? Какво И? Искаш ли да научиш нещо от Коко Искам, Рил? да. 30 са. 30. Не са 30. Коя не се брои? Не знам коя не се брои, но са Някоя. 30, да. Окей, Добре. добре. Да си знаеш, де. Знам си вече, Добре. няма да се излагам. Представяте си, че имате 100 000 евро, Криси, във вашата сумка, джоб, не знам къде, но можете да си купувате неща само с започващата буква в вашето име. Какво ще си купите? К. Ами, кола, къща, моята буква е добра. Круиз. Какво още може? Стига, много си алчна. Добре, Много добре. си алчна. Май, изхарчих Добре, стотин. изхарчи ги. Добре. Я ми кажи сега, какво би сторила, за да изглеждаш още по-привлекателна и секси през идващото лято? Ами да тренирам по-често и по-редовно. Ти не тренираш ли често и редовно? Редовно Ти не. си добре, бе, какво? Благодаря, но... Миньонче, такова манечко, Да. живичко, игривичко, повратливичко. Може още. Може още? Да. Добре. Пожелавам. Благодаря. Така, ако станеш невидима за един ден през лятото, това е идващото лято, каква беля би сторила ти кат мръсна? Казвай. Сигурно ще подслушвам някой. Да подслушваш. Тя клюкарка била. Защо бе? Еми, да разбера някои неща, които иначе не биха ми казали. Ма къде в правителството, при новото правителство ли ще отидеш? Надали. По-скоро при сестра ми, да речем, нещо такова. Че какво толкова те заинтригувала твоята сестра, че ще подслушваш? Еми... Не се знае какво крие тя. Ах ти! Добре, зодията ти е? Скорпион. Полили майко, дай си ходим. Добре, окей. И така, я ми кажи сега, българка си, нали? Да. Кажи ми 3 града в България, които да започват... три града български, които да нямат буквата А и И. Поне 3. А и И. Да. Созопол, Браво. Несебър Браво. и... Я как не се бър? Не се бър, да. Да. И Ами... Черноморец. това град ли е, не е ли квартал? Град е. Как Айде, град Черноморец? Курорт, може би, ама... Добре, няма те притеснявам повече. Представи си, че имаш 100 000 евро в джоба си. Или там в нещо топик, да. Ама надали? Да, нали? Но може да си купуваш с тях само неща, започващи с първата буква от твоето име. Какво ще си купиш? Кола. Какви си кола? Една кола. Добре, коли. Айде. Коли? Да. Ето за 100 Автопаркинг 000 ли може си? една готина кола да си взема. Автокъща ли си отваряш, момиче? Защо не? Добре. Така ще имам повече от 100 000. Добре. Нали? Трябва да мислим. Той е голем тирикат, то, Крис. Добре, окей. Сега, какво би сторил, за да изглеждаш още по-привлекателен и секси през идващото лято? Бих налегнал на тренировките повече. Така, Тренираш така? Да. Къде? на фитнес хора. На фитнес ходиш? Да. Добре. Няма да карам да правиш лицеви пори, защото един тук го накарах, и той ги направи. Добре, окей. Ако станеш невидим за един ден през това лято, каква беля би сторил? Не знам. Давай. Ние сме от Коко Риго, така че... Не знам, че сега няма да направим някакви простоти. Една беля имаш право да направиш невидим си. Не знам, бих взел някоя дрежка така на аванта.
На аванта дрежка от някой мол. Примерно. Еха. Добре, Що да не? супер. Сега, имаме интересно тук представяне. Да, здравейте. Ама ние в момента работим. Ние все пак работим и нека си. Работим тук. Дай камерата отпред да го види тогава поне. Вие виждате ли ме? Да, и зрителите те виждат. Искам да... искам да Не мечем. Не може. Видей, че микрофона ми е много бърз. Добре. Добре. Добре, но- благодаря, благодаря. Хайде сега на здраве и чао. Че имаме работа с него. Ами имате работа. Имате тук. Те са много хубави Добре, да, сгради. добре. Моля ти се, брате. Бъди така вежлив и любезен, да ни оставиш да продължиме. Чао, мерси. Аз не бих. Драги приятели, уважаеми зрители, продължаваме. Ние трябва да имаме нерви за това. Да. Така. И последния. Казахме за молъж, вземеш някоя Да. дрежка и така. Я ми кажи, защо майският бърнбър е майски? А ти ме фърли в тъча, не знам. Тъча? Да. Сигурно ще излиза през май. Точно така. Веро, това ли е веро? Точно И така. я пък аз. Той излиза от почвата през май. Какъв е цвета му? Черен. Не е черен. Кафяв. Зелен. Кафяв. Не, зелен. Зелена е обикновена златка, с която много често го бъркат. Майски въпрос, защото сме в месец Да. май, разбираш. Той е иначе кафяв. Представи си, че имаш 100 000 евро, но можеш да си купуваш само неща, започващи с първата буква от твоето име. Всичко, аз съм Виктория, всичко ще си купя, всичко. Тая ненаситница. Окей. Добре, всичко ще си купиш. Всичко, Виктория се казва. Какво би сторила, за да изглеждаш още по-привлекателна и секси през идващото лято? Ами за външността ми не мисля да полагам някакви усилия, по-скоро тук. Аз гледам да се Станеш развивам. по-умна през лятото. Даже ето вече знам колко са буквите. Нали? Например. За което допринесах и аз. Така е, да. Окей. Така че ето това правя за външността ми лятото. Значи, Вътрешността, чрез закъл към външността. сексапил, така ли да го разбираме? Да. Добре. Сега, последният от моите въпроси. Ако станеш невидима за един ден през лятото, каква беля би сторила? Бих ограбила банка. Аз чуга бе! Без име да не стане реклама. Да. Ама, какво, влизаш и как ще го направиш? Опиши нали ми съм твоя невидима. невидим грабеж. Ами, не съм го мислила сега. Искаш да ме хване полицията тук за опит Няма да те за... хване сега. Тя полицията невидимите не може да ги види. Въпросът е какво ще направиш? Влизаш вътре като невидима и какво правиш? Влизам си и си излизам. Откъде да знам? С колко Ще вляза горе-долу? Ами с около 500 000 евро. Не съм много. направиш с тях? Ще си построя къща. Аз Помниш, много ще искам. гледаме как един чувал с 500 хиляди пътува на някъде. Ами аз така ли? може да си облека якито невидимка и да го скрия така. Не знам, не съм мислила. Имаш въображение. Сега, тук имам един подвъпрос. Да. Можеш ли да назовеш поне 3 български града, в които да няма А и И? Русе, Там ли го четеш някъде на Министерството на Русе? Плевен, Да. Ловеч. Браво! Благодаря. Ма, твоето IQ започна да се увеличава. Скъпи приятели, както знаете, във всяко шоу Кокориго аз имам по един гост с неговите въпроси, който задава на моите пак. Бе, бат, 100 пъти го правим това. Айде. Скъпи приятели, както знаете, във всяко шоу Кокориго имам по един гост с неговите въпроси към онези, които застават пред моя микрофон. Този път той не е актьор, нито художник, но със сигурност е човек на изкуството. Чета го да не направя грешка, защото сме и приятели на всичкото отгоре. Работили сме заедно още преди години, когато правих телевизионното шоу "Скрита камера, шпионката на Коко". Аз пред обектива, а той от другата страна на камерата. Сами разбирате, че той е моят приятел и колега, човекът с главно Ч, операторът Павел Баев и още Павката от легендарната БГ хип-хоп група Хикс Тим, която е емблематична група в историята на българският хип-хоп.
Оставила е дълбока следа в златната ера на жанра у нас в началото на 2000-та година. Или 2000-те години. И така, следващите въпроси ще бъдат моя колега и приятел Павел Баев. Обичам те, Павка. Бъди жив и здрав. Сега тези 3 въпроса не са от мен, а от оператора Павел Баев, който е някъде монтиран на екрана. И така, ако можехте да елиминирате едно задължение от живота си, кое би било то и защо? Да ходя на университет. Да ходиш на университет? Да. А какъв университет ходиш? В Софийски университет уча. Какво? С испанска филология. О, Хола! Оля. Оля Не ли? се чете. Оля, какво беше Оля? Здравей! Оля. Оля. Довиждане, адиос. Адиос, точно така. Адио и Ола. Да. И защо пък рече и отсече испанска точно? Още от 8 клас този език много ми харесва, страната, културата. А испанците? Не си падаш при Горе-долу. испанците. Да. Не си тръгнала да го учиш този език заради испанците. Не Демек. заради тях. Добре, това ме радва. Да. Че една жена българка обръща внимание на българските граждани. Точно така. От мъжки пол. Добре. А кое е било най-странното нещо, което си консумирала и въпреки това ти е харесало? Пита Павката. Най-странното... Какво най-странно съм? И странни неща не ядеш ли бе, жена? Залагам на сигурното, честно казано, за храната. Като сладолет и така нататък. Да, сладолет е много добър вариант. Нищо странно. Нема такива работи. И сега не се сещам. И часовника, който са монтирали отгоре, също не помага. Да кажем рак. Рак. Да, Рак? да, Странно, но ти хареса. да. Аз обичам морски дарове. Браво. Пожелавам ти средиземноморски да изкараш това лято. Да. Добре, предпоследния. Ако трябва да живееш във филм, кой жанр би избрала? Екшън, ужас, трилър или романтична комедия? Романтична комедия. Ти защо? По-лежерно е. Лежерно? Да. Романтична комедия. Ти ще бъдеш в ролята на... В главната роля. И какво ще правиш? Ще се влюбвам в някой, ще се забавлявам. И дори такива разни. Предполагам. Добре, хубаво. Сега, Вишко, кое пита последно Павката за теб по-важно? Сънят или храната? Сънят. Сънят. Да. Как съм без храна, душичка? Като спиш, не ти се налага да ядеш. Да, но като се наспиш, угладняваш. Да, така е, Ето сега аз ти предлагам една храна от нашето шоу, която всъщност е една близалка, която те връща малко в детството. Това захарно пете. Много благодаря. И да ти спомня за нас, а сега по адет трябва да ме фанеш под мишка и да изкокоригаме 3 пъти в камерата. Внимавай, не куку, защото още не съм куку. Да, добре. Така че кокоригаме. Дай сега. И така, 3-4 Криси. Кокориго. Чакаме заедно. 3-4. Кокориго. Кокориго. И кокориго. Много ти благодаря. Да завършиш с супер успех, да станеш супер испанско филолог. Какво се води? Учител, преводач в посолството, нещо такова. Така ли, в испанското посолство в Испания, нали? Да. Ах ти! Или тук в институт Сервантес. Тук си... Ах ти! Добре, чао, Вишка. Чао. Хубав ден. Чао! Те такива мънички всъщност са много опасни. Те са като някакви пчелички, като осички, тук, пуф, тължили. А сега тези въпроси са от оператора Павел Баев, който е монтиран някъде на нашия екран. И той ми е гост в шоуто с неговите въпроси. Те са 3 на брой. Той те пита: ако можехте да елиминирате едно задължение от живота си, кое би било то и защо? Бих елиминирал това да чистя вкъщи. Да чистиш? Да. Ти ли си чистача? Случва се. Криси чисти. Бате, вкъщи също имаме нужда. Какво? Защо? Защото е досадно. Сега може някой друг да свърши. Няма има една приказка, булка? ако има, то точно за това, ако не го свършиш ти, ще го свърши някой друг. Да. Точно Това елиминираш. Това елиминирам. Добре. Втори въпрос. На Павката, кое е било най-странното нещо, което си консумирал и въпреки това ти е харесало? Алкохол ще е. Алкохол ли ще е? Да, Над 40 градуса.
Това е скоро смъртник. Ама да, пил съм ракия на 40 градуса. Че по-ракията, какво лошо? И аз се обичам. Еми... Не Аз си ракиджия. не се научих така. Ракийка, туршийка, не. По-добре уиски. Уиски? Уиски предпочитам. Американец? Добре, окей. Сега, предпоследния. Ако трябва да живееш във филм, кой жанр би избрал в твоя филм? Екшън, трилър или романтична комедия? Ужас? Романтична комедия. Чуваме ме страх от страшните филми, в принцип. А пак екшените ще да някой да ме застреля, там няма да стане готино. Трилърите ще ме посерат от страх, така че нещо лежерно, така комедийка, романтика да има. Знаеш как е. Той, знам как е Да. със сигурност. Добре, я ми кажи, поне 3 града в България, които да нямат буквата А и И. Шумен. Добре. Пловдив. Как Има и. така си. Ямбол. Добре. И Айде и Русе. Русе, айде. Примерно. Айде. Сега виж, подарявам ти нещо, връщам те малко в така. детството. Мале, си от Имаш кога да за съм ги спомен. виждал. Много Виждаш ли? благодаря. Добре, че ме срещна, за да имаш едно захарно Да. петле. Нямам повече да си го близнеш с твоята булка. Добре, Едната да. страна ти, от другата тя. Аз сега отивам на работа, така че няма да го делим с никой. Сега по дет трябва да ме фанеш под мишка и да кокоригаме 3 пъти в камерата. Оле, майка. Внимание, кокоригаме, не куко, защото още и аз и ти, камо ли ти не сме Да, куко. да. Давай Сарата. И така, 3-4. Кокориго! Кокоригаме, да. 3 кокориго. Кокориго, добре. 3-4. Кокориго! Кокориго! И кокориго. Айде. Чао, бате. Ево, Весело много лято. беше приятно. Весело лято. Гледай се по Евроком събота. Чао. Пич. Такива хора. Браво. Ево. За тези въпроси не са от мен. Кажи, че те снимат по телевизия. Да, обаче ние бързаме за Добре, да, и сега масаж. ще говоря много бързо. Добре, слушам, айде. Така, тези 3 въпроса са от Павел Баев. Той е мой колега, оператор и така нататък. Павел е някъде е монтиран на екрана, Добре. драгите монтажисти. И той те пита... Къде да му помахам? Да. Не, в Някъде камерата. му махам. И така, ако можехте да елиминирате едно задължение от вашия живот, кое би било то и защо точно него? Миенето на чини, защото ме е много гнус. Това бих елиминирала. Ти си яла вътре, бе, жена. Не само, пък и... Гадно е. Замиячка на чини не ставаш. Не ставам. Само това. Да, само Добре, това. окей. Втори въпрос. Кое е било най-странното нещо, което сте консумирала и въпреки това ви е харесало? Аз не съм консумирала много странни неща. Най-странното, което търсят те пак. Да, ама няма, после ще дигна. Добре. Най-странното, което си консумирала, но въпреки всичко ти е харесало. Не знам. За странно... Аз намирам странни кокосовите млека. Дето не е от крава, ами от кокос. Така че това ще А кажа. насекоми? Или насекоми, как се казва? О, не съм яла такова нещо, не искам и да Така, че ям. във всеки салам колбас има такива Ами неща. не ям колбаси, аз. Гледам да не. вегетарианка си. Не, ям си месо, Добре. боже. Ако трябва да живеете във филм, какъв жанр би избрала за твоя филм? Екшън, ужас, трилър или романтична комедия? И защо? Романтична комедия. Романтична комедия. Да, защото екшена много убийства, много Булката кръпчета. беглец. Да, или... Невидимата булка беглец. Да, украла банка. Твоята зодия е Дева. Дева. Да. Прекрасно. Последно и започвам да подарявам подаръци. Добре, хайде. Добре. Колко бързо за подарък. Добре, окей. Кое е най-важно за тебе? Сънят? По-важно. Сънят или храната? Ап. Ап. О, не знам. Слънцето Сънят. залезе в облака. Да? Сънят, може би. Сънят. Сънят. Няма да клопаме, ще спиме. Като се наспиме, ще клопаме. Добре, окей. Нямаме сили. Сега връщам те малко в детството, въпреки че не си от кой знае каква възрастова група, но подарявам ти едно захарно петле. Благодаря. Да ти носи го близнеш, когато Да, искаш. Нямам благодаря. 2. Супер. Такъв ни е бюджета. И сега по дет трябва да ме фанеш под мишка и да изкокоригаме 3 пъти в камерата. Внимавай, не куко, защото още не съм куко. И така, Да. кокоригаме 3 пъти в камерата. 3, 5. Айде така. Трябва да направим. Да, кокоригаме 3 пъти в камерата. добре. 3, 4. Кокориго! Кокориго и кокориго. Много ти благодаря. И аз много Поздрави на майка ти и все така весела, готина и усмихната. Чао! Май ще завали. Да заглеждаш, момичето. Гледам облака, бе, пъти. Да кажа ли един виц? Пак ще е някой тъп. Не, няма да е тъп. Виц е много годин, а ти, сега то си е до интелект. Ако го разбереш, разбереш. И така. В едно не много голямо село, но и не много малко,
кметицата на селото била в добри приятелски отношения с една бизнес дама от градът. И она да вземе да я навие да отворят публичен дом в селото. Можело па да има мющерия. Речено сторено и до кметството се издигнал двоетажен публичен дом. И бай Ставри овчаря, който имал точно 98 овце, разбрал за тая работа и пасейки ги горе на ливадата, рекал някъде към до 5:30 след обяд. Шо па аз да не взема да отида да видя който и чудо, дето дават жени. Тръгнал бай Ставри съсе Йомурлука и Гегата, а овцете подир него. Бе, всичкото стадо подир него се отзовало на мегдана между кметството и публичния дом. Влезнал бай Ставри вътре с Йомурлука и Гегата и казал на жената: тук разбрах, че дават ти жени. Даваме жени бай Ставри, ама те пари струват. Че аз пари нямам, а моя закола една овца. Речено сторото. Около жената, речено сторено, рекла си, що па да не си направим един купон с момичетата. Дай бай Ставри овцата, бай Ставри донесъл овцата, влизай от тая стая, ще дам 2 момичета да се позабавлявате до сутринта. Влезнал бай Ставри и тук във вица не се казва какво се е случило и каква е била баш забавата, но някъде сутринта, представете си, слънцето изгрява над селцето, овчиците долу на мегдана пред кметството и публичния дом, а бай Ставри отворил на втория етаж прозореца от стаята на публичния дом, протегнал се и рекал: Ей, ще ви изпозаколя сите, ей! Сите ще ви изпозаколя! Хареса ли ти вица? Беше Много ли те беше? Ти нема годия за тебе, оператористите. Сите сте оператори такис.